Видеото се казва "Последната вечеря". Утре заминават по предназначение за моите скъпи приятели на болярската им маса. Моите приятели обичат само дебели пилета, мазни и да има луйчица. Няма да казвам какви са, но такива пилета обичат. Затова тия пилета са по 5 кила има. Некои 5200 е там онова в лево. Петлето ето са къде стана. Така, значи, такъв ми беше, защо правя видеото, понеже им давах гранули и царевици, като им дадох, не искаха да пипнат. Дадох им първо сурова, такава немляна царевица, не я пипнаха. Дадох им такава мляна, пак не я пипат. И тук сложих вътре някаква добавка за миризма, нещо против калвен или не знам там какво се казва. И започват да я хапват, все едно не са виждали никогаш царевица. И това го направих, за да не разпилява. Работи много добре, всичко остава вътре, дето кълват. И в общи линии това е малко хълца, защо им присяда тая царевица, но така е. Те отгоре, дето са, те си чакат реда да заминават. Те също и те си чакат реда, но долните вече утре заминават по направление. Това са електроди. Така. И тук слагаме смеските. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 кокошки по 4 кила, 3,5-4 се събират и не разпиляват нищо, защо ми омръзна вече да измислям най-различни системи. Тук вече работи на 100%. Отиваме да видим как работи. Аз го мелям тук, последната финишера, и до тук го пълним. Ако е до тук, пак може да разпилява. Трябва да и влезне главичката тук и да кълве. Ами това е, мили приятели. С хранилката, ако съм бил полезен на некои,